Self-care не е само свещи и маски за лице, макар че да, и това ми влиза в списъка. За мен е повече като личен чийт код, да не изглеждам и да не се чувствам като морен гоблин. Така че ето ги малките неща, които ме спасяват в ежедневието. Първо кафе, второ вода с прополис, понеже се опитвам да бъда отговорен възрастен. Или поне малко. Бавните сутрини при мен са задължителни, защото иначе няма шанс да си събера мислите толкова рано. Обичам да си дам време, за да планирам деня си, макар че толкова рано мозъкът ми просто така от време на време изключва. Грижата за кожата също ми е много важна. Хидратацията, чистият въздух. Именно и за това избрахме да живеем на не толкова централно място. Все още се чудя как има хора, които предпочитат да живеят на центъра. Като си направя кафето, винаги обичам да излизам на терасата, особено когато е лято, но когато е зима, просто отварям, за да се проветри. Проветрявайте във вас редовно, че после да не се оплаквате, че някой е болен. Пък е доста освежаващо, тъй че... Доброто, приятели! Бях получил като пиар пратка ето тези пачове за под очи, не знам дали ги знаете. Но сега ще ги пробвам с вас. Само знам, че трябва да стоят в хладилника и това съм направила. Така идват с някаква такава шпатулка. Не знам защо, ще видим. Миришат на ягода. Така изглеждат вътре. И явно с тази шпатулка трябва да си вземеш пач. Те са много, аз не очаквах да са толкова много. Чакайте сега, взех! Вижте! Чакай! Оле, не си взех огледало! Нищо, ето тук пред вас сега ще се я сложа. И как се слага той нещо капе? Така. Добре ли? Чакайте сега и другото да си взема. Тук капе. Направо. И много се хлъзга, бе. Не знам другите пачове тъй да се хлъзгат. Виждате ли? Гледайте колко се хлъзга. То направо слезе надолу. Добре съм започнала деня, но все още не знам какво ще бъде видеото. Така, понеже се чудех между два варианта какво да снимам, реших да попитам моите последователи в Instagram какво видео предпочитат, като единия вариант беше self-care, моята рутина, тип влог, малките практики, които ме карат да се чувствам добре, моята skincare рутина и всякакви такива женски неща. Втория вариант беше всъщност да снимам 11 навика, от които се нуждаеш, за да изгледаш от своята lazy era. Здравословни практики и начин на живот, хранене и всичко подобно, което на мен лично ми е помогнало да се чувствам по-продуктивна, по-мотивирана дори и по-щастлива. Така че ще чакам още малко време да видя какво точно ще гласуват, кое ще победи. Пък докато чакам, ще оправя леглото. И то май ще се превърне в self-care рутина. Айде все пак! Добре, хайде, що му правихме леглото, сега е време да ви покажа моята сутрешна skincare рутина. Както вече съм ви показвала и в други мои видеа, сутрин и вечер винаги нанасям от моята вода с чайно масло, което си правя сама. За хората, които не знаят, сипвам 100 мл вода и 3 капки от чайното масло. А него можете да го намерите във всеки биомагазин. Хайде сега да изсъхне. Този серум на Биоток от Биостор бързо се превърна в мой любим. Стяга кожата много добре. Ама ако си на 25+, те съветвам да се го вземеш. Аз съм едва на 22. Хайде, сега ще правя 23. Но побързах да се го взема. Хоп и любимият ми хидратиращ крем на The Body Shop. Ама не наистина. Особено ако имате мазна или комбинирана кожа. Той е обогатен с водорасли и нещо си там, не знам какво. Обаче да кажем, че моята кожа наистина е мазна. И то се вижда. Но все пак да не забравяме, че дори и мазната кожа се нуждае от хидратация. А този крем е уникален. Не омазнява кожата, а хидратира в дълбочина, просто невероятен. И разбира се, когато не ме мързи естествено, си правя и ето този масаж. И да ви кажа честно, все се надявам да не ме мързи толкова, защото наистина се чувствам много добре от него. Така, сега ще си направя нещо да хапна, понеже вече умирам от глад. Направя бързи пържени яйца с може би наденичка на airfryера,
И салатка. Нещо подобно ще измисля. Сиренце. Да. Храната е нещо, което ме държи жизнена и здрава, заради това е много важна и ценна за мен. Тя да бъде здравословна и пълноценна. Приятели, сега докато стоя и чакам да загрее котлона, си замислях просто колко нямам търпение да си оправим кухнята, защото в момента всичко е някакъв хаос. За тази година всъщност трябва да оправяме кухнята и някои други неща от апартамента. И да, между другото, ще ви бъде интересно да ви показвам процеса за организиране на кухнята, проекта, изготвянето на кухнята и като цяло ремонтните дейности. Добре, ето е моята закуска обяд. Не знам какво е вече. Но да, това се направих за хапване. Сега отивам да го хапна и ще се видим после пак. Почти всяка сутрин се разписвам идеи. Това изключително много ми помага и също така ме мотивира. И никога не скровам в телефона си, просто е така. Всяко мое скроване е идея. Така, сега е време да се оправим. Този биби крем на Миша. Хора, обичам го. Влюбих се в него наистина. Толкова е нежен и естествено изглеждащ, че започнах да се чувствам много по-добре с него. Да вмъкна тук, че по принцип не нося ежедневен грим, но с него просто няма как. Супер лесно и бързо се нанася. А това е може би нещо, което най-много ме впечатли и ме грабна. 23 номер за моето лице е супер. И напоследък, да ви кажа честно, много се зарубих с червилата за руж. Не мислих, че едно червило може да се превърне и в руж. Но то просто стои толкова глоуи и готино, не знам. Вие какво мислите всъщност? Поделете ми. За бронзант използваме този на Икона Милано. Той също е много лек и нежен, стои много добре на лицето. Понеже моето лице е кръгло, както може би виждате, обичам да го контурирам по следния начин, по който ви показвам. Остана здраво, спокойно. Този тестер на пудрата на Урин от BioStore ми беше като подарък от едно събитие, но пък тя се оказа доста сполучлива и наистина много ми харесва. Така че определено я препоръчвам и е доста бюджетна. А пак щом стигне до бюджетно и качествено, that's it. И хайде сега да си сложим малко сенки от палитрата ми, която е може би на 8 години. Не знам всъщност дали палитрите имат срок на годност. I don't know. Кажете ми ако имат, за да не я ползвам. Но за сега всичко е окей, така че... Пък и не знам дали съществува същата, защото сенките в нея са толкова хубави, особено хайлайта, който преди малко си сложих. Гърл. Сега остана да си оправя и вежите, които толкова много ненавиждам. Може би бих си направила един микроблейдинг, определено. Но да, иначе използваме това гелче на ELF, което е много готино, понеже то става и за очна линия. И не обръщате внимание на писалката, тя от доста време изсъхнала и няма течност в нея, просто я използвам като накрайник, четка. Да, доста ми е удобна между другото, така че супер, че свърши, понеже друга работа не вършеше преди това. Това е любимата ми спирала, между другото, открих я преди седмица. Толкова естествена и толкова красиво разделя миглите, както виждате сами. Уникална е, наистина. Просто всички спирали на Essence са ми толкова любими и толкова бюджетни. А това е любимият ми молив на NYX. Той буквално има цветът на устните ви и стои супер нежно и естествено. И завършвам с моето любимо откритие от Лили. Това нещо наистина хидратира устните. Ето така се получи супер нежно. А сега е време малко и да поработим, да обработим. И един съвет от мен, ако снимате съдържание, опитвайте се да го обработвате още на същия ден. И ако някой се чуди с какво обработвам, с капкат. И има едно място, което винаги ми носи спокойствие. А това е морето. И има от приятел, естествено. Независимо как се чувствам, просто когато отида там, толкова много ме зарежда и шумът на морето уникално. Винаги ще бъда благодарна за това, че се преместих във Варна. Хайде сега и да почистим малко, да подредим, че когато в нас е чисто, някак си се чувствам доста по-добре и някак си по-мотивирана. А когато е разхвърлено в нас, дори мислите ми са разхвърляни. Затова редовно си почиствайте и вие във вас.
Обичам чистотата, както и спокойствието. Затова и през деня се опитвам да балансирам работата с малки моменти за себе си. Дори малка разходка или в случая йога ми помагат да презаредя много. И тъй като работата ми е обвързана с обработване, снимане и така нататък, просто имам страшни болки в кръста, нищо, че съм на 22. Представям си какво ще бъде, когато стана на 40. Както и да е. Заради това и обичам да правя йога, която е фокусирана върху самия кръст и гръб. Много ми помага и някакси много ме освобождава от самата болка. Ох, приятели, това беше толкова добра йога, стреч, не знам точно какво си пуснах, аз вече забравих, но просто го препоръчвам с две ръце. Особено ако имате проблеми с кръста или гърба, аз например имам плексит и това нещо толкова много ме отпусна, наистина, само ако знаете как изпуках, леле. Това е също нещо, което правя, за да се почувствам по-добре. Винаги след като направя йога, се чувствам толкова добре, някакси се чувствам по-жизнена, не знам, но просто се чувствам перфектно и обичам да я правя. Само ми липсва едно килимче да се купя, така че трябва да си взема килимче. Препоръчвам ви всъщност да отидете и на пилатес. Пилатес е толкова уникално нещо. От колко време се каня да отида на пилатес и все не намирам време. Това нещо също гарантирам, че ще ви отпусне, ще ви накара да се почувствате много по-добре, дори мотивирани. На мен лично тези неща супер много ми действат. Карат ме да се чувствам по-пълноценна, по-заредена, така че практикувайте ги, да. Ще видите резултат. Но просто трябва да бъдете по-отдадени на това нещо, защото, честно да ви кажа, от доста време не го бях правила и в момента се чувствам направо перфектно. Този шампуан на Bad Head го открих миналия месец случайно и направо ми стана много любим. Виждате ли тази пъпка? Сега ще ви покажа как се справям с нея. Преди да изсуша косата, винаги използвам ето тази термозащита на L'Oreal. И съм много доволна, между другото. Особено откакто спрях да използвам по-често преса. Бях 6 години руса и тази година всъщност реших да я направя кафява. Но откакто спрях по-честата употреба на преса, просто косата ми толкова много живна и порасна. Сега ще ви оставя снимки да видите. Като първата снимка е от миналата година по това време, а тази снимка е от сега. Хайде сега да ви покажа и вечерната ми скинкер рутина. Използвам серума на Uriage Roselian. Понеже съм в онзи женски период от месеца и кожата ми е доста чувствителна и раздразнима, именно заради това използвам този серум, който пък е перфектен за зачервявания, за чувствителна кожа и наистина много добре се справя. И когато ми се появят пъпки, използвам ето този крем на Uriage, който ми го препоръча една приятелка и реших да си го взема да го изпробвам, но пък той наистина се оказа доста сполучлив. Предимно намазвам пъпчиците 1 до 2 часа преди да си легна, за да може да засъхне самия крем, понеже после доста цапа възглавниците. Точно 2 вечери и пъпката я няма. Ами както видяхте, вечерите ми винаги включват това. И естествено, последното нещо, което супер много ми помага да си отпочина, е или да направя една вечерна успокояваща медитация, или просто да си пусна Netflix и да си почивам. Надявам се това видео да ти е било приятно и че си намерила нещо, което може би можеш да вмъкнеш в твоята рутина. Ще се радвам да ми споделиш в коментарите кои са твоите любими малки неща за скинкер. Това беше от мен. Чао!